Андрей Евтимов е изпълнителен директор на Доверие Брико, която представлява френската верига от типа "Направи си сам" Мисю Бриколаж. Наскоро компанията поднови франчайзинговия си договор за Балканския регион за магазините за следващите 10 години и държи правата за използване на марката за България, Сърбия, Македония, Албания, Черна гора и Косово. Евтимов е изпълнителен директор на компанията от 2004 година. Преди това се занимава с финансово и инвестиционно консултиране в няколко направления – приватизация и бизнес планиране за осигуряване на банково финансиране за различни проекти. Учредител е на приватизационния фонд Доверие, а от 1996 година е един от неговите директори. Прям и непосредствен, разговорът ни започна с професионална равносметка. Аз вече натрупах над 20 години стаж, въобще трудов, като менеджер на 15 години на различни позиции в различни дружества. Разбира се, могат да се открият няколко такива етапа. Това е всъщност първоначалният период след завършване на висше образование, където съм започнал да работя като научен сътрудник в институт за проучвания. След това преминах тогава вече дойдяха промените и заедно с други колеги направихме частна консултантска фирма, в която аз поех ръководството. Разбира се, трябваше да се уча тогава, защото нямах този опит, пък и нямаше толкова, до тогава нямаше частни фирми и консултантски нямаше. Така че тези неща трябваше да си ги изграждам аз на базата на опитите, на грешките, на практиките. 96-та беше така година, в която настъпиха големи промени в моето развитие, защото тогава учредихме с моите колеги, нашата консултантска фирма и други учредители приватизационния фонд Доверие, на който станах един от изпълнителните директори и тогава се сблъсках с управлението на големи системи, на големи дружества. След това, успоредно с тази моя позиция, тази моя работа, трябваше да участвам в управлението и на няколко дъщерните дружества, някои от които се разраснаха доста сериозно, както Мисю Бриколаж, в което от 2004 година всъщност поех управлението на веригата като изпълнителен директор. Най-специфичното в нашия бизнес е това, допълва господин Евтимов, че е в сферата на услугите, лице в лице с клиента. Не може да изчакаш и да кажеш, че това днес не върви, ще го произвеждам утре или след една седмица. Или ще отложа този проблем за след 2 дни. В такава дейност, ако вие не обичате клиента, не може да го обслужвате добре, добавя събеседникът ни. Ние си го казваме вътрешно, че добрите наши служители са тези, които обичат клиента. Значи, ако вие не обичате клиента, никога не можете да го обслужите добре. То ще бъде нещо изкуствено само заради заплатата или само заради задължението. Това е много трудно да се измери, но не е и толкова невъзможно. Когато видим нашите служители долу на терена как се грижат за клиентите, за стоките, за тяхната потреба, излагане, веднага си проличава кой обича клиента. Тези хора са доволни, когато клиент е доволен. Освен това, ние непрекъснато поддържаме схеми за допълнително материално стимулиране, плюс социални придобивки, които смятам, че така сме на едно доста конкурентно ниво спрямо останалите конкуренти по отношение на нашите служители и отделно обучението. Непрекъснато ги обучаваме. Андрей Евтимов има излъчването на земен, спокоен и балансиран човек. Подходът му към служителите е директен и непосредствен. Определя себе си като демократичен лидер, като екипна личност, достатъчно земна, за да бъде в основата на всяко едно оперативно решение. Аз лично си мисля, че съм демократичен и екипен човек, но наистина това трябва да го кажа другите. Аз искам да съм такъв. Дали успявам, вече наистина е въпрос, който трябва да се зададе към моите колеги и подчинени. С Андрей Евтимов се работи така много добре, много приятно, бих казала. Наистина, аз съм от няколко години в това дружество и идвам с желание на работа. Много позитивен човек, доста демократичен в рамките на необходимото. Много неща се обсъждат, така умее да чуе мнението на колегите. Това, което мога да кажа за него, е, че е по-скоро демократичен тип лидер, човек, който се вслушва в чуждото мнение и винаги се опитва да намери баланса между мненията. Така че лично за себе си бих казал, че работя лесно с него, защото аз също съм човек, който по-скоро се слушва в чуждото мнение и търси правилния, надявам се, отговор. Нещо, което важи в пълна степен за Андрей Евтимов. Тоест познавам Андрей Евтимов от 10 години реално и работя с него и съм в неговия екип. Определя се от това, че той е работохолик,
което понякога всъщност му и пречи, че влиза на доста ниски нива в работата, според мен лично. Другото, което е много хубаво, е, че като един много зает човек, в крайна сметка винаги чете официалните материали, които му изпратиш, и дори с закъснение се получава някакъв отговор. Най-голямото предизвикателство, казва шефът на Мюсю Бриколаж, е да създадем и поддържаме мотивацията в нашите екипи, заради удовлетворението на клиента. Ако не зависеше всичко от хората, допълва господин Евтимов, щяхме да сложим компютри и да отидем на почивка, но едва ли става така. Защото в бизнеса с услуги най-важният фактор е човешкият. За Андрей Евтимов фотографията и видеозаснемането са все още хоби, страст, но и неосъществена професионална мечта. Те документират и отразяват миналото, случките, събитията, но и разтоварват от стресовото и свръхнатоварено ежедневие. Как разтоварва напрежението и умората деловият ни човек и за хобито да снима и видеодокументира. Чуйте от самия него. За щастие, казвам за щастие, може би не е толкова щастие, но за добро или зло, аз исках да ставам оператор, кинооператор. Но тогава, когато тръгнах се готва да ставам такъв, във Витис беше нулева година за операторско майсторство. и кандидатствах в икономическия институт. Така че, може би, сега ще да съм на мястото на вашия колега тук с камерата. Това беше в резултат на това, че от малък, заедно с баща ми, сме фотолюбители и се занимавах с фотография и като ученик. И по-късно, и сега продължавам, вече се пренасочих повече на любителска камера. Много обичам да снимам преди всичко хора, колеги, приятели, независимо дали е по време на екскурзии или по време на някои посещения в магазините или някои мероприятия. И се опитвам след това да се занимавам не само и с заснемането, но и с монтажа, което отнема доста време. Периодичното умора, да я кажа, е разтоварван в моята вила, която е наблизо около Костенеце, където имам около 1 декар зелена и все пак не, че съм някакъв голям градинар, но това ми е любимо място, защото там е зелено, спокойно и тихо и всеки уикенд сме там със семейството. По принцип, иначе другото разтоварване, което предишно го правя с една група приятели, то е, наричаме го гурме турнета, да обикаляме по съседни страни, даже някои по-далечни, за няколко дни. И най-вече не толкова да разглеждаме исторически и културни забележителности, колкото да видим атмосферата на конкретния град, да посетим някоя друга кръчма или ресторант. Много харесвам съседните ни страни, преди всичко Сърбия, където по отношение наистина на храната и на веселбата, те са наистина първенци.